Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в първият епизод от втори сезон на Fortnite. Тъй като много искахте да играеме с Ивчо и Чичака отново, ето че ви предоставям втори такъв клип. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още с тях, не забравяйте да щупите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. Също така, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката. Преди да започнем обаче с самия клип, искам да ви кажа как е подреден той. Започва с забавни моменти и накрая има една игра, която я печелим. Преди това обаче има и друго нещо. Целият клип е с точка 18, което значи, че ако сте под 18 години и имате проблем или родителите ви не ви позволяват да гледате такива неща, по-добре излезте, за да не създавате проблеми на мен след това. Тъй че ако вашите не ви позволяват да гледат такива неща, в които се говорят малко повече глупости, защото знаете, че с Ивчо и Чичака почти винаги е така, ще помоля да пропуснете този епизод. Йей, да не кажете, че не съм ви предупредил. А сега, приятно гледане на хората, които остават. Покажи си главата, бе. Покажи си главата. Гута, гута. О, 300 и нещо, брат, глава. Ивчо, дай реди, бе. Кюфте. Дал съм, муа. Не си дал. Млад, при мене съм дал реди. Аре, бе, не си дал на снимка хората, бе. Дал съм реди. Махам го. Слагам го пак. Пак не си дал. Тук ще има... Мале, бъгна ми камерата. Целият стрим е бъгнал ти за камерата, го опиш. Ивчо има малка патка, ме той е на 9. Моля! Малка патка, майка ти не се оплаква. Майко! Край! Къде ме носиш? Вдигни ме! Напи ме го! Отивам във въгъла с тебе. Въгъла с мен, докато съм легнал, това не ми харесва. Нивено. Гледай! Аз си казвам! Идиот! Това там не е хубаво, не ми харесва. Маркира ти главата! Ай, Ивчо, ела, ела, ще го ме наплаши, седни тук. Седни. Айде. Ай. Я. Чиче. Гей мацките на плажа. Ужас. Да, болен, ясо обърни да те погара отзад. Уу, на мама. Топ. Как съм слизал тук, бе? Чакай, аз съм забрал как си си, добре. Чао, мо. Кажете ми как. Кажете ми как. Да дойде и ония търчеч, ще умрете. Дальто, идвай, дальто. Ще му изпуши кораба. Не! Той го унищожи! Чиче, много си смотан. Какво стана? Трябваше да си тук, да си напълним шилда и двамата. Еми, не знаех, пичо, извинявам се. О, има 69 човек! Майко! О, станаха 67, 64, мале. 64. Искате ли да ловим риба? А, емо, така се топят и броените ти дни. Мако! Да, някой стреля. На 43 метра има да отворим нещо. Айде, майка ти ли? Не. Тя отваля за вече. Не говорите, за наборката ли? За наборката. Ей, дай аз да го отваля. Отивай да е. Ама дай му го. Ето го. Къде е? Еми Васил го взе. Ето Ивчо, Ивчо не плачи Ивчо. Къде е му? Чакай, е тук отдолу. Ама не ли искам аз да го отворя? Ема е тук е аз мен, чакай. Е тук отдолу, стой. Така, чупиме това. Айде, е това трябва да отвориш, това е сейфа. Отвори. Дай ми карта. Отвориме банка. Аре, отваряме сейфа. Отвориме банка. Оръжията. Уи, уу, уи, уу. Още две такива трябва да отворя. Уууу. Стой. Мак, ти бъгна! Това бъгна, бе! Това бъгна, не може да се отвори! Аз не мога да го отворя! Голе, наче, не е шата. Точно видя. Мако. Ей, Чичо! Оу! Ти си у вас, нали, няма кой ме напалиш. Мхм. Слушай. И ти запали. И ти ли палиш, бе, леле? Хори да с цигара, ще чупя го. Запаля тебе в гръба, Бокук! Понеже жената ти гледа стрима в момента. Да. Аз ти предлагам, купувам ти един билет сега, идваш по мене
и отиваме да вземем от нашата квартира. И знаеш какво? Няма да пускаме жени в къщата. А, така. Ама и ти че то дойде. Нищо, той ще умре с коло, ама да дойде, да дойде. Има място, голяма къща, има и гроб да направим къде да издигнем плоча. Да, благодаря, че ма поканихте, защото си мисля, че вече няма поканите нещастници. Даже и болния ще вземем, нищо, че няма личен карта още. А, не, да, да ми разболе. Не, то ще ме разболе, не го искам. Нали трябва да има кой да боцкаме? Мала. Така че, въше, идваш да живеем тук. Айде. Правилно съм разбрал. Да, да, правилно си разбрал. Айде, жара му, звъни на Ивчо. Ало! Ало! Пусни я на стрима. Какво? Пусни я на виско горито. Ще те убия. Що? Бе, бе. Ай, виж ти, че вика. Бебе. Бе. Нали знаеш, че Ивчо е нашето бебе. Той не е твое бебе. Ето, и въшето каза, Ивчо, нашето бебе не е твоето бебе. Някак си майка ми е бал, мей! Идиоти! А идиоти, ама ще живеем заедно от тебе, нята, ти няма да живееш лес. Да! Ивчо, мисля, че е време да затвориш телефона, защото ще издееш амарите след малко. Жена, обичам те, чао! Сега ще се скара, защото и затворих. Майко! Аз в тази игра не мога да се ориентирам къде трябва да падна и какво трябва да правя. Виж сега, виж чиче, не се нервирай. Ние затова ти слагаме маркер, който е по-дълъг от това в гащите ти. Като ци... Няма по-дълго нещо от Е да, той е, то е толкова мек вече и така се разтяга, че да. Мокни малко, че обяснявам като на бавняри, бе, мокни. Ама ти не като, ти на бавняри обясняваш. Като цъкнеш мапа, мъто там, мъ, така. Като го цъкнеш, има едни още три иконки в различни цветове, това сме ние, по принцип. Ага. И трябва да гледаш къде са тия три иконки и да ходиш при тях. Добре. Те са добри, не трябва да ги стреляш. Добре. Освен ищо, ищо мога да си го стреляш колко искаш. Не се оръжа, не го стреляш. Ай, мразния човек на работата ми, така че Ивчо на втори план. Айде! Махам линковете в описанието, в клиповете ми с чичака вече. Васе, много те обичам, Васе! Оля, мама! И видяваме, Васе, аз ще бъде правото. Ивчо и Станислав са на работата, ти си най-готиния. Моля! Майка ти е бамба. Ти ще искаш да пеем кикърлиха, майка ти ще бави. С4, батко. Отсед, нокнат, нокнат! Не могъл да стрелям с снайпера, я си ги е работата. Тръка, тръка! Тръка, тръка! Усили го малко, усили го малко. Усили то, не се чу. Тръка, тръка! Тръка, тръка! Тръка, тръка! Тръка, тръка! Тръка, тръка! Тръка, тръка! Къде скачаме? Аре, в лейзи. Или на починки, Ивче, да скочим на починки. Къде е починки? Къде е починки? Скачай. Това е починки. Скачай, скачай. Като заведеме на наша, като заведеме на наша територия да играеш PUBG, тогава ще покажем. Аз ви казвам, айде да играем после PUBG. Не, после да играем GTA. Хора да ям, това онова. После хора продължаваме, знаете, мини игрите. Ужас. Айде, да мене ми показва, че нямам интернет в момента, не че. Да бе. Все пак е днеска пуснаха пача. Няма как да няма бъдало. Е, какво като се го пуснали, не мога да го оправят, не? Не могат. Но в момента е пълно с хората, ще го оправят. Ще останат, разбира се. Тя ако се прати повече, мога някой да спечели нещо, от сега ви казвам. Виж, че някой пада на тебе, ли? Ако се събираме по повече хора, не пречи да правим и раздавания. Ма те ги мързи да гледат. Има една GTA 5, има една игричка, стои там и се чуди кой ще те вземе. Много малко хора си, няма как. Този ги убий двамата, браво. Те бяха тримала. Трима ли бяха? Не знам. Трима ли си убил? Да. Вау. Те там им падаха. А на мен шо ми показва, че има асистенция за един. Аз
защото Fortnite. Ей, че чака, уби човек, бе! Вау! Браво, чиче! Естествено, че е браво. И... Имаш за някакъв бак слабака, човек. Да. Че ще са най-добри, бе. Естествено. А, ето кой е последният човек, какво е мая. Брат, е! Тихо. Е, така! Какво правя? What? Какво направих стоя? Кого направих? Къде разнам? Помощ. Никой не знае какво направих стоя. Идвам, идвам. Хванах го за гушата, човек, и му изтръгнах нещо, някаква карта. Идвам, що не шляп? Аз умрях. Няма тъпата помпа. Хива след кое. Фъгава. Идвам. Няма той го уби. Ой, но гадно е, сега ще взема помпата, ще я наврат за... Чакай, не те губя, бе, искам аз да губя. А те се дигнаха някакви. Цял склад се дигнали, ние да ги уби. Си взели картите. Е, как са си ги взели, бе? Аз не съм видял някой да си взима и карта. И чо, убивай го, защото ми трябват оръжията. Дуба. Аре, бе! Дърти умря. Ама убих приятелчето му. Ей, сега ще го убия и аз, стой. Ще отмъстя за тебе. Малко ще ми изнава, какво намерих легендарна помпа. Ти чекам с тя. Тук бе, при мене, при мене, скрил съм за стената. И че, виж ме къде съм, за стената е нагълчето. Браво, браво. Ааа, бомбата се върна! Пипни ме, моля се, пипни ме за пенищичето, моля се. Ох. Ох. Разбира се. Ооо, трепера, трепера. Трепера, моето дете. Да не свършиш само. Ми, натам вървят рот. Леле. Свършиш или умираш? Не знам. Той не знае, как да знае натам сърце. Дайте ми някакви превързочни материали нещо. Превързочни материали. Ела, ти превръзки, дамски. Милда или какви искаш. Ползвани ли са, ме интересува. Има ти тампони, ако искаш мото. Втора употреба са. Не. Ти ще си третата употреба. Чичи, едно малко виски съм ти, Марко. Марко, идвам. Не са. Малко е отцветено в синя. Дайте да ходим зона. Аде. А, уиски ти изчезна. Да, ще. Ще да си нафармим повече камък, че... То са тук ли, дема? Ох, аз... някой има ли патрони за помпа? Не. Не. Кога ще са мини-игрите? В 10.00 започват мини-игрите. Не може ли в 10.02? Ми не. Не искам да закъснявам. Така ли? Не би го направил това женаш. На вас бих направил всичко. А ние може да дойдем да гледам с тебе Fortnite. Не ще си плати за това ден сега. Да не си кивам душата. И сега ще има хора, които си мислят, че това е вярно. А по принцип можеш да влезеш на ни, докато не почне и после ги гонят тия, дето не са плащане. Елате, тук има огин. Да, бе. Това дъртя да не си вкарва микрофона отзад. Ще го вкарам аз на тебе отзад, не съм че го вкарал никъде, бе. Кой кара, болня ли? Нещо гръмно. Е, елате тук да ще такова, бе. Парти ли ще правим? Чакай, чакай. Елате да си стопляме късиците. Стой, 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 не го пали. Айде да гледам Minecraft. Айде. Ей, не дей, чупи майка ти, бам. Стой, стой, чакайте, дъртя. Здрасти! Как се влиза тук, бе? Е така, ела от вратата тука. Къде е вратата, бе? То врата няма. А, има веро. Ело. Ало, здравейте. Ало, палете. Здравейте. Аре. Панам, панам, панам. Гледайте! Ей, така е, до мене да ми духнеш. Так му ще тя му кама се дърпах от цигарата, ще му кажа как ще ми духа. Не мога да спра да духа, майко! Къде съм ми? Замина. О, това го имаме, имаме го, имаме го, имаме го, тето казвам, имаме го. Абе, не ми чупи дървото, бе, намери си твое, бе. Няма. Ивчо, къде отпраши? Ей, ти един бандаж ще да си имаш. Не ми трябват бандажи. Ети.
И отключих нов скин за оръжията. Браво. Вече имам Hyper Beast. Да, да, Hyper Beast FCS. Продавам си емката за Hyper Beast за 60 евро. Нищо ще няма. Ще му обрисува. Ооооооо. Всичкито си плюдава изгнилото тяло. Голямо уиски. Айде, напих се. Ооо. Не то като си на 12, колко ти тля? Чакай, вземи едното, чичак. Вземи едното. Ивчо, ла тука, Ивчо. Няма. Ела бе. Няма. Веднага. Няма. Ще ти дам ракия. Не искам. Водка. Сокче. Сокче ти дам. От какво? От какво на майка ти това? Я ще педеляш. Ябълково сокче. Какво ще ми дадеш? Ябълково сокче. Ааа, пи. Аз имам две такива вече. А той си ги пази. Пи си го бе. Няма лошо, е. Иха, я стоите тук отвънка, не дайте да влизате в тази къща. Типа ще кажеш. Вижте какъв си боку, бе. Това е Мери Крисмас тука, бе, глупак, не е че си рожден ден. А, но то шеф гъшва. Шеф твоя, да така. Аре, ходам в средата, момче. Моя гъст, твоята оста, малко. Мако-мако! Пак ли в средата ще ходим? Ами че как бе, там е най-интересно. В коя среда, на кой от четиримата? Без мен. Твоята. Твоята. Моята е най-тясна. Мой дяло, красота, красота. Имаме го и това чудесно. Риба, някой иска ли? Не. Аз искам тая... другата. Малките. Майната ви ще ги оставя. Тука някой се ревайвал. Да. Чувам някоя музика странна. Имаш нещо музика. Ало, някой ме удари. Та не слава, бе. Абе, получаваш микроинфаркт, не се притесняй. Не, не. Ти ще получиш малко макроудар. Чиче, тука под нас. Аз се сканирам. Не ме пуска. Ай, котлима. Нокнат! Още един! Браво, размазахме ги, размазахме ги. Направо ги направих. Направо ги убивам! Абе, ние имаме 9 убийства ли? Пустата ти ще свършвам, татара. Майко! То снайпер го взема, моя. Нито един кил, човек. А, вау, браво. Аз имам 7. Аз имам 2. Искам снайпера. Абе, някой ще ми додели амуниции за помпата. За помпа. Аз искам амуниции за оръжие, за това автоматичното. Кое от двете? Абе, върни ми снайпера, бе, Ивчо. Ей, ти от сал трайфа. Чай, това какво е? А, с бутон. Карта намерили ли сте? О, тук има лут! Ааа! Камери! Камери! Ох, ох, ох! Пау! Щупи ги! Не може да ги щупите. Може. На 1200 кръса. Ивчо влезе в лута. Патрони за SMG някой да има. Тесно ти кажа да няма нищо. Камера, камера, камера! Благодаря. Човек, риба! Пое, пое, не рибка, пое, пое. То не мога оцеля. Двама са! Къде са, бе? Добре, един я го нокнах. Майка е надавам. Аз имам уншпада, бе. Нямаш щит! Да, аз го... Аз уншпадам, ето кога уншпадам. Къде, бе? Къде, бе? Ай, там. Пази се, бе! Аз имам за лута на тоя, че нямам амуниции. Патрони за снайпера, ако някой... Мале, мале, къде еш? Абе, бах ти букуха. Аз имам 40 патрона за снайпер. Дай ми малко. Къде си? За тебе. Къде бе? Взимай. Жона, жона! Не бързай. Ох бе, не ме дърпай!
Или ако ме дърпаш, дърпай с ръце. Искаш ли ти дам да дръпнеш? Мале, знаете ли как ме боли коляното? Все едно са наритали, не знам. Може си бил на колене прекалено дълго. Ивчо! Уау! Ще ти дърпам малките ушички. Айде! Мале, чичито се самоуби. Що? Що се смута някак? Чичи, ама да ти дам една рибка да си похапнеш. Дай напред, дай напред, дай напред, дай напред, дай напред. Как си свали цялата кръв, бемо? Паднах. Ети рибки. Вода прата стрива. Ох, коляното много ме боли. Ужас. Али, тя гледа печели му, чета. Але, има 13 човека срещу нас. Василе, ела рибка ти се качива там горе. А? Рибка ти взеш. Е, тук гъби също има и взеш тях. А, да ме надрусаш искаш, така ли? Да, габар. То от накъде почвото е. Хора, пред мене. Изчакай, изчакай, ям гъби! Охо, те с майка има бам. За какво ви е то, бе? Идвам. А те фърлят дикове, бе. Вие хайграунд ли взехте? Окей. Да. Това са дикои. Чета. Идвам! Ох, май. И там има хора. И е, там има хора. Ние сме на лоша позиция. Не сме. Добре сме. Добре сме, чича, да. Да, добре сме. Леле, помощ! Нокнат. Чай, чичето лази отдолу. Добре, че си ми се. Чай са. Да, видиш, да, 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 ще ти дам стой. Добре. Чай са. Дръж. Хилвам се. Не, не това. Още. Тихо, е, тихо. Той е само на бял там. Ръшвам. Стреляйте, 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 не спирайте. Аз го целих за 20. Убих го във въздуха, докато скочи. Ей там! Ивчо, ти къде си? Искам снайпер един от този, един от тези. Имат ли? Трябва да имат. Тук има, давайте. Само снат. Там има лут! Къде? Елате, елате! Ооо, какво е това? Насам! Е, там е диня! Браво, бе! Ивчо му пръсна! Тука, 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 беше! Това го сплитнах! Чакай, още не съм го. Ей са! Оцеля, бе. Уха! Това куршу ми мина точно до ушенцето, човек. Бяга, отива към лута. Бой! Отивам към те. Там са трима на маркера, ме. Аз оцелих един за 44. Един за 32. 20, то набял, то набял, убийте го всички! Нокнат, нокнат. Добре, ръж, ръж. Вън ще падате тука. Те не са в зоната, те трябва да дойдат. А, да бе. Чай, че аз паднах. Вземи казвам, че хвърка по кук. Аз нямам муници обаче за асалта. Къде той е? Ей, там! Рип, рип, браво, браво, бихме ги всички. Остана само един, само един, трябва печелим. Изчай да лукна. Що не стави, остави за мене нещо. Мак ти, бабе! Аз няма какво повече да взема. Не е готово, взе всичко. А, има. Аз си минал, ме, и така за профилактика. А знаете ли какво? Аре, вземете базуки! Има 4 базуки! Не, две са, две са, две са. Вземете, вземете и другата базука, дай да му направим гейнгбенг. Искам само да питам, колко кило имате? Аз имам 4. Може ли да ми го оставите, защото аз имам 12? Майк! Ма ти си буку, бе! Ти ги взимаш! Ти ги крадеш, ние... Ние ги сваляме, ти ги взимаш! Тихо, къде? Той е само един бе, чиче. Стрелям го!
Ей! Мах, бам, Станислав, виж това! Абе, Станислав, ти бавно развиваш. Удри! Умник такъв. Удри, свири ме! Удри, сильне! Какво да ви кажа? Аз по принцип се напиках от смях, докато едитвах това видео. Надявам се да ви е харесало и да искате още такива. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!